Едно малко момиченце с голямо сърце и с голям ентусиазъм тази сутрин иска да ви поздрави за празника на училището. Това е Натали от първи клас. Може да я аплодираме. Тя иска да направи нашия свят, нашата планета, една детска планета. И се надяваме много да ни окуражавате. Повярвай ми, че в серца ми този свят ще